От много време се каня да снимам на тази игра и най-накрая днес се реших да снимем на Dead by Daylight. Някои от вас може да я знаят, други може да не я знаят. Накратко, трябва да избягам от някакъв убиец, да правим някакви генератори, да отворим вратата и да избягаме. Звучи лесно, но не е толкова лесно. Така че, ако видеото ви хареса и искате да видите още видеа на тази игра, защото е много интересна, оставете много харесване на това видео, абонирайте се, станете Haribo, а в Sunday Habit има Haribo мърч, линкове за него долу в описанието и в коментарите, но нека започнем, защото ще бъде доста интересно видео. Играта е много хубава, защото може да играете като такъв, който трябва да избяга, нали, да оцелее от убиеца и да се крие всякакви такива подобни, или да играете като убиеца. И трябва да ги намерите и да ги накълцате всичките или там къртви герои, да я знам. Аз ще играя като Survivor, защото това ми е лично на мен най-интересното. И ще играя с единствения ми герой, който имаме мек Томас, защото буквално всеки друг герой ми е левел 1, само тя ми е левел 42. Ето ми го лоудаута за хората, които разбират. Аз нямам толкова неща, често казано. Намерена игра и в момента зареждаме. Единственото нещо, което е най-дълго в тази игра и най-дразнещо е най-вероятно екрана за зареждане, така че тук ще почакам доста. Накрая напусна. Добре. Ето ни в Ironworks of Misery. Сега, целта е, нали, много просто, да правим 5 генераторчета и да избягаме. Или по другия начин да останем само ние, като другите нашите трима съотборници да ги смажат главите или там какво ще ги правят. И да използваме хача, което се отваря като станем само, нали, един оцеляващ. Сега, аз не знам почти нищо за играта, нали, има там някакви, има пъркове, има всякакви други неща. Аз съм буквално, имам буквално 10 часа на играта, от които 5 са били АФК в минуто. Вече, ако някой може да ми даде съвети, напълно, нали, готов съм да изслушам който да е. Вече, нека сега почвам тук по едно генератор. Сега интересното е, че това отнема много време. Може да се събираме по 3 или 2 човека да ги правиме. Или, нали, един, обаче виждате колко бавно става. В момента се изслушвам и гледам кой е килъра. Това наполовината ли ще го направя без никакъв тригър? О, не, ето го килъра. Добре, господине. Реперс 6, що не сега тя карти, брат. Аз не ги знам толкова на кой е готос. Сега той къде? Ага, той е там. Аз и убийците не ги знам, и сървайварите не ги знам. Какой ти бе? Нека в капане сложи. Той е щупил една врата, обаче аз трябва да се върна при моето генератор ти. Защото трябва да го направя. Той мисля, че го ударил в тия гарги. А тия гарги са насякъде. О, здравей, лудя! Аз това го бях почнал. О, не, той е някъде тук. Не съм запознат къде обаче. Мисля, че е там при него. О, не, не може, не може. Да, той пак го ритна. Той може да минава, той да ги рита, да ги забавя. То смисъл, че е готов, да. А, не е готов. О, боже мой. При колко му става? Мънчко е. Много малко, аре. Чу направи. Бра, аз обичам да играя его. И това е скил чеко, да. Точно по такъв начин да кажа. Обичам да играя Survivor само заради това да оправим генераторите, защото има някаква, казвам, по-интересна цел за мен. А, то се е крил. То се е крил, наистина ли, лудя? Дай ми. Е, няма ми го вземеш, иначе гледай, как искаш да ми го вземе. Като е близо до нас, сърцето им почва да тупка доста. Защото сме развълнувани, обаче аз трябва да правя генератор. Защото ние него не успяха май да го направим, да. Пък той остана на мъничко, но пък и той го е ритнал се. Оф, майка, тя гаги. Гаг! О, не, то се... Не, видя ли ме? Не ме видя. What? Как те бе, Луя? Майко! Много интересно. Оф, използвах си едната един пърк там ли, който се нарича. Де бягам бързо за 3 секунди нещо. Аре, давай, прави с мене. Бум! И целта е да избягаме. Какво правиш, ама някакъв? Ай го! Вече имаме 2 генератора. В момента му е да направим трети, защото тос... Но не, той ще се върне, нали? Или не, някакъв другия мина. Yes! Или не? Мисля, че гони, а, гони единия. Гони с Суке Слайф, мята му нощчета. Защото се някакъв такъв. Аре, лудя, той го гони там. Той няма дойде при нас. Ей, гледай сега, там го чувам тос как вика. Оп. Тей. И тос е тука. Ние бягаме в момента. Да, тос му мята някакви нощчета. О, и някаква резачка има. А, тос пък е тука. Айде, единия замина. И сега тоскът е долу, го слага на една кука. И не може да го спасим, ако искаме. Нали, в принцип най-добре да го спасим. Четос, как го... Как падна от него, нали го взе? Тая е моята хилна, ама тя не дава в момента.
Защото като на удари и ние задаваме много звуцни. И сега то следва към наш, смисля, че има пърки на вида къде сме. Добре, може го направим. И не може го направим вече. И сте ботове. Аз съм нуб на играта, човек, ама те са по-големи нубове от мене. Окей, не дей. Вътре. Yes, way. Сега стоя оня да го спася, само тая да не зави към мене. Което тя, разбира се, ще направи. Аз ще трябва да заобиколя малко повече, защото сега в момента го спасим тос. Айди, водя. Айди, идвай тука. Бам! От кукичката, майко, ужас. Мога го хилна, ама то се наблизо. В момента е хубаво, защото всички в това лоби сме нубове. Нали, включително и аз. Но понякога убиеца е уникално здрав човек. Ти моля го отключа и него да ми даде някакъв друг айтъм, примерно. Какво ще ми дадеш? Ключ? Не съм напълно запознат. Знам, че прави нещо изключително важно този ключ, но наистина не съм запознат какво прави. Вижте, направих лоня, остава ни още един да направим, ще може вече да активираме портите, защото и там са портите пред мен. Пак използвах магийката. Забравям, защото тая магия, дето ми дава 3 секунди да бягам по-бързо. Като спринтирам. О, майко. Мре, тос не ме вижда. Ой, гледай тук как мята ножки, човек. Ние нищо не може да му направим на него, между другото. Нали има едни палети, които може просто да го стъннем за много малко време. Може да изпълним един фенер, да му там махнем зрението за 3 секунди, няма и толкова. Но по никакъв начин не може да се отърве, мисля, че от него. Те са още... А не, той е там. Добре, това имам някакъв минимален шанс да направя доста... Елата хилна, моля се. Айде, стой. Добре, метки, да го изпълням тък му, това ще стане сравнително бързо. Сега охилнах и той не издава звуци. И може да издържи на още 2 удара. О, не, то си 2. Добре. Не успеем. Да, той ще почне да го гони, а не ще дойде към мен, нали? Не ще го демиджне първо. Аз ще изчакам тук, защото не го знам той какво ще прави. Добре, той си мисли, че аз се махнах, но всъщност не, сега ще остана и ще го направя, това ми е най-любимото, брат. Да го направя, като с някакъв наблизо си мисля, че е готов, обаче не е готов. Ха-ха-ха! Сега тук има една порта, но и от другата страна има една порта и ще отида за най-далечната. Добре, че един от нашите, тоя куба ли къв, беше мина зад мен да го изгони някъде. Добре, тая порта е готова. И аз се махам. Щях да спася един на куката, обаче не, брат. В момента ще съм егоист и ще си го направя само за себе. Стей, че се спасяйте. Не очаквах първата ми игра на видео да избягаме. Обикновено се случва доста рядко. Но понякога са и такива нормални игри с хора, които са, нали, ниски левели като мене. И се опитват да научат играта. Но, нека отиваме към още една игричка, един какво ще направим. И също така за хората, които са забелязали с нови очила съм. Не съм го казвал, защото не съм сещал. Но, благодаря всички, които са забелязали, са написали, че са или ми ходят, или са хубави. Ето ни в Torment Creek, тя е карти. Всъщност и тая е една от най-интересните за мене, защото съм в някакво поле тук с царевица и всякакви неща. И доста лесно успявам да ги избегна. Много лесно може да ни хване, да ни щупи крачетата и да се замине. О, майко! Това не знам какво значи. Ели, майко! Добре, вече разбрах какво значи. Той значи може да ланхитва, брат. Аз не знам как да разбера срещу кой убиец сме. О, сега ще видите какво става докато съм на куката. Нищо интересно буквално. Може да се опитам да избягам от нея... Как вика? Мег, стига. Може да се опитам да избягам от нея, обаче е нещо като 4% шанс. И в момента първо ще чакаме. Което е най-скучното. Понеждам къде си, има един и там, един и два, другия го хванаха. Вау, това ще бъде бърза игра. Опа, благодаря ти. Кой си ти? Конгса. Бреша, може да си хилна, но след малко. Надявам се. Дали ще успя? Най-вероятно не, защото ставих кръв навсякъде. О, ес, хилнах се, ес! Най-накрая. Бери, сега който иска да го спасява, то сте мисля, че това мога да оставя. Ето. Сега те отстрани, вижте, че имат някакви кръгчета на тях. Де ти стича някакво време седно. Което е... Добре, това вече го пропуснах. Което не знам какво значи. Опитвам се да разбера, ама... Някакво... Оп, къде? А, далече. Добре, тук има един... И генератор, а тук има нещо за стената, трябва да го взема после най-вероятно. Мисля, че е глупост като цяло, някаква корона. Не вирус.
Има Great Skill Check, ако има и Good Skill Check, но сега тя двамата ще ги закачи. Хача. Което не знам къде е. А, его, това е Pickup Ground. Не знам какво означава това. Някой трябва да я спаси, или да го спаси от куката по-точно, защото аз съм далеч, човек. Няма би карам къде. Да, те всички, а те се опитват да го спасят, обаче то само ги хваща. Те, че аз няма хвърля. Тук ще се трупам точки с генераторчето. О, те го спасиха. О, значи той са жертва за него. Ой, сега и не го спасиха. Бре, голям екшън става там. Обаче аз обичам правя генератор, бати, извинявам се. А, тъй печага, ела тук да помогнеш. Накрая ще трябваше да хилна първо. Защото винаги най-добре го хилна. Оле, то се наблизо. Не. Да виж сега, правим генератора. Бягай мъничко. Дали ще го направим, даже не знам. Защото не знам дали ще има достатъчно време. А не, той идва насам. Той ще иска май долу да я сложи. Добре, направихме го. Добре, то се... Ага, е го там. Тос на къде отиде. Добре, то се да след мен. Ой, тос вече знае къде сме двамата, за съжаление. И тук има генератор, но не, него не мога го правя в момента, защото той знае къде сме, човек. Къде... Опет. А ти го гони. Ой, май, как прескача, какво прави то судя, мали. Гледи. Тос го върти около дървото. И тос, нали, е скрим, дете, писък. Там филма ли, какво се води точно? Давай да върти го там, аз тук ще правя генератора. Не му обръща. Не, не идвай тук. Не идвай за мене. Добре. Ай, къде ти... А, майко! Не, а, няма спринт! Не! О, майко, его и той като ме ударил някакъв минимален спринт. Тук го въртя на грешно. То смисли, че се крия вътре ли, бе? What? Не. Как ще се крия вътре, удя? Идва ли? Не мога видя. Оп, боснах сега в някаква балас. О, не идва, човек. Няма къде да отида. Не... Оле, този толкова с бурс. Айди. Фази ти е фаст вод. Оле, не, той беше гадно. Няма... Не, то си е добър, че то си е гаден. А, това не има дразни в момента. Защо съм някакво нубче тук, брат? Зелен съм си още. Не мога да сбърка какво му правят магиите. Ай, те са... Не, те спрят генератор. То се кри, се опитва силно са хилни. О, те са близо. Я не то знае ли къде са? Да, значи има пъркове. И те пък направиха генератора так му. Добре, още един. Ой, сега става гамбит. Съм на половинта кука. Имам такия... С едно прави генератор. А тъй? Моля се спасима. Yes! О, не, точно... Не, дай ме! Так му избягах от куката. Не, то с наванка отива. То ще гони единия. Добре. О, тук има един. Yes! Айде, печу, я ще помогна. Сега съм на малко кръв, ама... Ще се опитам. Тъй. Значи, тук има... Аз буквално тям за това, брат. Не ме интересува. Сега аз ако трябва ще се жертвам, си ми тая. О, ти ще я правиш за спорта? Yes! Добре, аз мога да се скрия някъде. Чай, аз как не съм демиджнат? О, не. Добре, обаче мисля, че отвори вратата, което е супер за мен. Което означава, че аз ще мога да се тръгна, защото аз се жертвах да направя генераторчето. И в момента аз отивам просто да си избягам, тъй че... Беше ми приятно. Уау, две игри, в които си бягахме. Това наистина е малко като егоист, в момента си бягам сам. Защото предито трябва да остана, да се опитам по някакъв начин да им помогна, защото всички да избягаме, да си получим точките и всякакви такива неща. Но всъщност аз, брат, аз не знам какво трябва да правя също тос. Две победи, да видим дали ще можем да ги направим три. Disconnection from host. Това сигурно е знак, че не трябва да пускам още една игра. Обаче ще пусна всеки ще. Айде третата игричка на Rancid Abba... Не знам как ще е това. Всъщност това е Coldwind Farm. Всъщност, що пише две имена, не мога разбрати. Това съм аз, Хари, с ку... Какво за бога беше това? Никаква идея, чеквам, аз стресна много яко. Опитах се да прочета имената на моите съотборници. Сеге... Сеге? Или Куфо, нещо там. Наран и Уендалт. Добре, ще се опитам по някакъв начин да го запомня. Той е близо. Аз предсумно не трябва съм тук вече. Но мисля, че го е някой друг.
Тъй че аз тук ще къмитна, тъй като направиха генератора точно до мен. Та има още един, тъй че му направим 3 генератора много набързо, защото в момента аз ще направя тос. И все още не знам срещу кой играем. О, не. А ти си играеш тук, бре, тос нищо направи. Здрасти, пич, как е? А, срещу Демо Горгон, где бъде го? Демо Горгон. Чекай, какво стана тук? Тос го хвана, здрасти, чао. Просто го взимай. Аз ще се опитам той го направя. Аре, брат, много малко носта, молец са. Ес, той отива някъде другаде. Значи теб ще спасе и ся. Само изчакай. Само изчакай, ама всъщност то това е, сега ще му покажа, че съм тука. Ще се опитам. Добре, ти ще отидеш за него? Окей, аз просто исках разбра къде е това Демо Горгонче. Или как се кажеш там, бре, това е направено, тайм още един генератор, който е почти готов. Това какво е бялото? Някой ми показва там през картата все едно. А това мисля, че... О, то смои се телепортира през някакви дупки, т.е. да минава ден. Да, мисля, че и това като го чуем означава точно това. И то се някакъв... Тук мисля, че наблизо. Ние ще направим генераторчето. И ще си кажем едно бързо чао, тъй че благодаря за помощта. Има още един. Чай сега. Значи това е тук. Краунд, не знам какво прави това, брат, не ме интересува. Точно бега, а иска да хилна някой, бре, тепните видях, извиня, значи аз щях да хилна. Но аз тук ще остана да работя по генераторчето. То скъде между другото? Со, какво прави? Някой друг ли гони? А, тъй, тримата, о, гледайте колко бързо става, перфектно. Всяко имахме един тулкит. Ама тези, то се е тука. Аз ще се скрия тук, всеки случай. Окей, то сме видя. Сон не, че ме е видял, ама просто аз се скрих на глупо място, мислях, че е зад нас. Той ще гони някой друг. Това, какво прави това? Добре, това съм го взел вече явно. Следващия генератор, искам да се върна за той, ама най-вероятно няма мога да иска. Здрасти, Лудя. Моята хилна ли? На то си два. А не, то сме... Не си ме видял. Не знаеш къде съм, молят се, дейте си толкова задвратителен, брат. Ао, майко. Иди, не. О, майко, това е отвратително чудовище, човек. И това ще си го направя, защото дадах 1000 точки, той няма никакви тук кърсове, пъркове и всякакви други неща. А това обикновено като е налога, нали, гори. Трябва да го махнем, защото маха някакви неща за него. Пък иначе ми дадах 1000 точки, които... Ще ги приема, що не? Бум! От това го правят. Оп, добре, направиха го. Остава ни един, ние той един го имаме. Само трябва да се върнем при него. Защото е много малко. Не, то с някъде наблизо. А, не идва след мене. Стига е, човек, защо? О, боже мой, това е толкова отвратително. О, това беше бавен вълк, ама га удари, ма това е нереално, човек, бях прескочил вече и той ме удари, не. А, това ще го направя пак. 1000 точки, ако успя въобще го направя всъщност. Защото то си два. Някъде там, ай го, видя го. Ей го е. Къде отиваш, Лудя? Какво правиш? What? А, то това майче е на малко вече, защото той го ударил. А, стига е, човек. Еми. А, хилнима, плиз. Йес, благодаря ти. А ние го виждаме. Това е странно. Да правя генератора им правя. Аха, добре, правя го. А, значи те ще го разсеват. Е, вижте ги, иначе. Ти са хитри. Добре, га. Стига е, брат. Омага, видя ме отново, брат. Защо винаги минава оттам? Винаги смисля, че дой зад мен ще мога го доджна. Ама и като той винаги идва след мен. Те искат го разсейват, коли да не го правят. Деба! О, майко, но това е отвратително, не мога. За тия от вас, които знаят, как са гледали предишни мои видеа, са запознати, че аз съм мразен нещо да ме гони. Ма в тая игра до някъде го прощавам. Това е направено. Няма се задолу, макар че искам взема айтъм. Като тотем? О, тук е майтъм. Да, що не. Ако мога, взема ако и метки, ще бъде перфектно. Какойто и... Фенер. Ами добре, това е до някъде, нали, да се защитавам.
Не знам как се използва точно, ама ще се опитам. Нека взем още 1000 точки, що не брат. 3000 точки безплатни, те от нищото. Интересно ми дали някой работи по генератора. Дали то още си обикаля ден това. Ага, добре, разбирам как работи. Ама то това е заминало вече. Тоест, не две, моля се, брат. Това ще е третия път, в който му прекъсва да прави този генератор. Не мога повярвам, че има още един генератор, който трябва да направим. Това са два. What? Че той... Брат, той дори не знае, че аз съм тук. Какво правиш? Не знам, се опитах да го заслепя. Ма не стана. Оле, моля се, система да го направя да съм MVP на тая игра и те всички да ми ръкопляскат след това. Направиха го. Ясно, добре, значи сега идвам за етая. Ето пък направиха този дрив. А, ти го правят. Добре. Значи аз ще се скрия. Някъде тук и ще се опитам. Ей го и хача. Оу. Ей го и тос. А, отвориха ли? Ма коя врата? Защото не мисля, че е тая врата. Искам да проверя. О, не, не е тая врата. Добре, ще бягаме към другата. Някъде там е. Не съм сигурен къде точно. Ма той няма се опитвам да спася. Не, въобще не се занимава. Добре, закачи го. Аре, бягай. Бягай. А те се хилват. Ще мисля, че е това горе, като се покаже, означава, че вратата е отворена. И е, ето го. Идвам, приятели. Тук съм, стоите около другия. Да си прави куцка. Добре, заминавам. Няма го спасим. И ще го спасим. Искате да го спасим някакво? Аз съм... Не съм на един дър, аз се оправих вече. Ами да, по-добре бягам, че то няма... Той е на изцяло другия край. Моя го спасим, а не. Три от три игри избягахме. Нали, две от тях беше доста егоистично. Ама... Това го забравяме. Сега тая голяма работа. 114 000 точки, брат, майко, аз набързо ги нафармихме. И накратко, това е играта Dead by Daylight. Интересно е, що трябва бягаме от убиец, който е, нали, истински човек. Или също така може и ние да сме убиец, което на мен не ми допада толкова много. Ако ги разуча всичките, може да ми допадне. Така че, ако видеото ви е харесало и искате да видите още видеа на тази игра, оставете едно харесване на това видео, абонирайте се, станете Haribo и в Sunday Habit има Haribo мърч за лятото, линкове за него долу в писанието и в коментарите. Благодаря, че гледахте, до следващото видео и дождане. Но сега идва време за златните Haribo-та, членовете на този профил, които ще бъде спасен тук до мен. Така че благодаря на всеки, който е член, който подкрепя профила и искаш още повече видеа. Сега тая игра се каня да снимам видео на нея от 2018, защото последно в Steam ми пишеше, че тогава съм играл. 2018, мисля, че някъде към лятото, ако не се лъжа. И сега си викам, ще снимаме и сега, и сега, и сега, и сега. Всъщност знам колко е трудна играта, има толкова неща, които трябва да се научат някакви пъркове, човек. Накратко искам да кажа, че играта е хубава, но и сравнително трудна, ако искате да разберете всички неща. Но всъщност, и да не ги знаете, пак може да избягате като мене. Гледайте, 3 игри, 3 пъти избягах тук даже без да искам. Но да, хора, благодаря, че гледахте, до следващото видео и дождане!